Good Health TV е единствената здравна телевизия в България. Спорт, балансирано хранене, медитация, йога и всичко за здравословния начин на живот. Дискусионни студия по глобални и регионални здравни теми с гост-специалисти. Това са само част от темите, които обсъждат популярните водещи на телевизията. Не е достатъчно само да създадеш продукт, който да пуснеш на пазара. Той трябва да е точен и ясен, базиран на факти и най-важното с доказани истини. Във време на световна пандемия и задълбочаващи се проблеми с здравното и психическо състояние на хората, нуждата от конкретика, правдиво обяснение на фактите и предоставяне на адекватни методи за лечение е особено осезаема. Световната здравна организация дава едно ясно и изчерпателно определение на здравето. Състояние на пълно физическо, психическо и социално благополучие, а не просто отсъствие на болест или недъг. Поддържането и повишаването му се постига чрез различна комбинация от физическо, умствено и социално благосъстояние и благоденствие, тъй нареченият триъгълник на здравето. Това е и основата, която е залегнала в концепцията на телевизионните предавания на медията. Здравето като лайтмотив на цялата телевизия ни определя като хуманна и социално ангажирана медия. В началото ще стартираме конкретно предаване или рубрика «Жестомимичен превод в ефир», а постепенно ще залегне в цялата програмна схема. Привличането на студенти, сираци или полусираци, които учат журналистика, телевизия или дисциплини със здравна насоченост, ще е приоритет на медията. Основното послание е да научим хората да се грижат за своето здраве, а ако вече имат болесно състояние, да предоставим всички гледни точки, свързани с проблема, различни решения и възможността за осъзнат и адекватен избор. Здравословна сутрин с Иво и Неда. Утрото ви може да бъде прекрасно, ако го споделите с нас. Темите, свързани с здравето, които вълнуват всеки, ще са част от дискусионния панел в сутрешния блок. Водещите Неда Василева и Иво Андреев ще провокират специалистите да разясняват, да показват и да дават практически насоки за справяне с разисквания проблем. Актуални новини от деня в България и по света. Неда Василева е усмихната млада дама с нестихващ интерес към журналистиката. Кариерата си започва на 19 години с журналистически стаж в BTV новините и работа за списание Биограф. Следват опити в репортерството в телевизия Европа като водещ на новинарска емисия. Професионалното ѝ развитие продължава с авторско предаване в България On Air и като водеща на Европа сутрин в телевизия Европа. Иво Андреев започва работа в телевизия БНТ през 1990 година като стажант, а след това и водещ. Следва работата в новинарския канал RTR на Центрум Груп и водещ на сутрешния блок в телевизия СКАТ, а последно от първите лица на времето по BTV. Предизвикателство е проектът Всичко по 10, но страстта към прогнозата го връща към TV7, а по-късно и в нова телевизия. Портрети на лекари. Имате нужда от специалист в конкретна област. Кого да потърсите след края на работното време на личните лекари? В коя клиника има компетентни за вашето състояние професионалисти? Най-големите клиники и специалисти от различни области – кардиология, урология, онкология, диабет, уши, нос, гърло, вирусолози, пластични и естетични хирурзи, дерматолози, стоматолози и други. Те ще бъдат представени с кратки имиджови видеа и интервюта с тях по различни здравни теми. Всеки човек ще получи точна, ясна и конкретна информация за проблема, който го вълнува 24 часа в денонощието. Грижата отвън е грижа и отвътре. Разговори с компетентни специалисти за кожа, коса, дерматологични и естетични процедури. Ще ви срещнем с специалисти, които ще ви помогнат да вземете правилните решения за вашето хранене и спорт. Ще ви срещнем с специалисти, които ще ви помогнат да вземете решения за вашия правилен и балансиран начин на живот, според вашата професия, представяне на клиника, лекар или процедура. Mindfulness Веселина Живанкина. Какво е Mindfulness терапевт? Как да постигнем трансформация, личностно развитие и духовно израстване? Как да излекуваме емоционалните и менталните си блокажи? Как да създадем и развием едно ново съзнание, една нова култура чрез осъзнатост, добронамереност и баланс? Веселина Живанкина е Mindfulness терапевт и тренер, интегрален коуч, лектор и духовен ментор. Креативна и борбена, с голямо сърце и силна интуиция. Завършва образованието си в Германия и се дипломира като социолог. Работата с хора винаги е била от значение, затова изучава интегрален и системен коучинг, автогенен тренинг, психодрама, а познанието й върху различните йога практики е възоснова на дълги опит в Сатянанда йога. Познаваме ли себе си с Магдалена Ангелова и Тошко Савов? Как да оцеляваме в това забързано ежедневие? Как да общуваме помежду си? Измести ли мишката книжката? Забравихме ли да живеем? Работата, наказание или удоволствие? Как да подредим деня си пълноценно? Как да избираме приоритетите си? Да се научим да познаваме себе си и хората около нас е станало почти кауза пердута.
В стремежа си да поддържаме определен социален и материален статус, за да сме част от бързо развиващия се свят, забравихме да сме човеци и спряхме да се обичаме. Да се завърнем отново към себе си ще ни помогнат специалистите на телевизията. Магдалена Ангелова е квалифициран клиничен психолог, който комбинира в своята работа класическата психология с знанието на източните методи и практики. Тошко Савов е консултант с над 25 години опит в продажбите, дипломиран специалист по NLP и комуникационна психология. Healthy Lifestyles Джуджи. Как се хранят звездите? Как спортуват звездите? От какво боледуват? Как възпитават децата си? Деляна Маринова Джуджи, най-усмихнатото телевизионно лице в български ефир, открита, весела и неподражаема. Има дългогодишен професионален опит като ководеща в предаването на кафе по Нова телевизия и водещ на съботно-неделното предаване «Фамилно по България On Air». Освен като телевизионен журналист и водещ, Джуджи има изяви в телевизионното кино, а от началото на 2020 година е дипломиран магистър по филмово и телевизионно продуценство в НАТВИС. Деляна е човек с разностранни интереси, хедонист и бухем по душа. Обича да пътува и да открива различни култури. Филмът «Фанфан Лалето» я вдъхновява да посвети 20 години от живота си на фехтовката. Интересен и малко известен факт е, че е правнучка на един от най-значимите индустриалци от началото на миналия век – Аврам Челевски. Гответе здравословно с Биляна Йотовска. Как да изберем с какво да се храним? Кои са супер храните? Може ли да се излекуваме с храна? Биляна Йотовска е изключителен пример на съвременната успяла жена като любяща майка и съпруга, безапелационно прогресираща бизнес-дама и безупречна домакиня. Тя е художник с дипломи от Националната художествена гимназия и Националната художествена академия. Разпознаваема като модел с ангажименти в чужбина, корици на най-големите списания, участие в телевизионни предавания и реклами. Носител на титли от фитнес състезания и най-успешният ни представител в категория IFBB Bikini Fitness. Дромомания с Маги Гигова. Обичате ли да пътешествате? Кое е най-важното, което трябва да знаете преди пътуване? От какви здравословни проблеми трябва да се пазим на мястото, на което отиваме? Как пазим тялото си от стреса с часовата разлика и промяната на температурата? Какви са традициите на местните, свързани с храненето и медицината? По интересен и атрактивен начин всеки ще се отговори на тези въпроси, а чаровната и винаги усмихната Маги ще бъде вашия гид в това незабравимо приключение. Непознати земи, далечни светове, екзотични плажове, заснежени хълмове, шамани и алтернативни методи за лечение, традиции, обреди и обичай, странни за нас, но с дълбока философия за местните. Магдалена Гигова е журналист и писател с нестихващ интерес към пътешествията. Посетила е 90 държави, според нея крайно недостатъчно. Тя е автор и водещ на предаването «Покана за пътуване» по програма Христо Ботев на Българското национално радио. Има две висши образования – педагогика и журналистика, а преди това е завършила колеж по фотография, което много и помага при илюстрирането на книгите, които пише. До момента те са 11 на брой. 12-та – «Да се готви луната» чака да бъде оформена за печат. Реалност. Истини и лъжи – Селенко Ангелов. Къде е границата между истина и лъжа? Коя е новата реалност? Спекулира ли се със здравето? Най-големите заблуди и конспирации за болестите и лечението им. Седмичното разбиващо всички клишета шоу на психолога Еленко Ангелов по Код Хелт ТВ. Идеята е без рамка, без точен формат, зрителят да очаква разнообразие от актуални световни и локални събития, винаги светлата и смешна страна на реалността. Еленко Ангелов – психолог, терапевт, консултант и отстранител на проблеми. Автор на книги, популярен от малки екран с стотици предавания за рационалната сила на мисълта и приложната психология, както и с смели предавания, в които говори за теории и факти народна и световна конспирация. Искрено и лично с Миглена Ангелова. Авторска гостпродукция. Дали ще е в червено? Дали ще има разтърсващи истории? Дали ще помогне да откриете себе си? Всеки човек е личност и има право на мнение и втори шанс. Качествени, съдържателни, запомнящи се интервюта, които провокират ярко отношение в зрителите. Темите, които се засягат по време на разговора в студиото, се отнасят изцяло до жизнените принципи и личните отношения. Това са разговори, в които всеки ще може да открие себе си. Миглена Ангелова, телевизионен водещ и журналист, позната с авторското си предаване «Искрено и лично». Завършва руска филология в Велико Търново, а после журналистика и масови комуникации в Софийския университет «Свети Климент Охридски». В момента е концентрирана върху интернет-медиите, социална психология и психологията на журналистиката,
които специализира в Международната академия за телевизия и радио на Русия. Участва в семинари на академията в Неапол, Копенхаген и Виена.